Здравейте! Рецепта за култура и този път е заредена с разговори за културни събития, повечето от които не бива да бъдат пропускани, независимо, че около тях няма рекламна суматоха. Вижте ги сега тези събития в съдържанието на днешното предаване. За възможността да живееш. Документален филм на Павел Павлов, посветен на режисьора Юрий Стоян. Българското посттоталитарно документално кино. Изследване на Теодора Дончева. Вертекс. Изложба на Елица Марамова в галерия Ракурси. 90 години от рождението на Борис Карадинчев. Момичето и смъртта. Премиера на Равеск. Генезис. Изложба на Юлиан Табаков в галерия Райко Алексиев. С режисьора и продуцента Павел Павлов ще разговаряме за един документален филм, посветен на голям български документалист. Заглавието е «За възможността да живееш», а личността, която е в центъра, е Юлий Стоянов. Искам да започнем нашия разговор от по-далеч. Тъй като в неговия ход ще стане дума и за един друг известен български кинотворец, свързан с документалистиката и не само, оператора Иван Цонев. Връщам се към филма, с който ти дебютира. Това вече не беше много скоро. Филмът е посветен на Едуард Захариев. За млад човек като теб и във време, когато като че ли е по-лесно да забравяме миналото, какво те връща към тези хора? С какво са ти интересни? И хората, и времената. Започвам с техните филми. Оттам тръгва мой интерес към тях. А Еди Захариев не съм го познавал лично. Запознах се постфактум, за съжаление, с него. С Юли Стоянов и с Иван Цонев и с Искра Божинова имах това удоволствие да се познавам и да общувам дълго време. Те са и бяха и са мои учители. Интереса ми е предизвикан от това, че техните филми и това, което те са направили, са актуални и днес. Това за мен е най-важно за един творец. Създаваш творба, която не е зависима от времето. Не е просто снимка на времето, а тя дори да я погледнат след 100 години, след 200, сякаш е разказана вчера. Много обичам да давам като пример филма на Юли «Среща с Сиречек». Той там разказва с кадри от днес, от днешна София и разказва онази история на Иречек. Когато човек потъне в творчеството на един документалист от ранга на Юли Стоянов, постепенно открива уроци за професията, принципи на човека, когато портретираш, които се оказват важни и приложими в неговата работа. Основното, което приех като своя верую, първо, е, че когато работиш със своя герой, трябва да му се довериш напълно и трябва да го обичаш до край. Това е причината, всъщност, аз да имам, може би, не знам, да не кажа голяма дума, ама 100 монтажни версии на този филм. Избрах тази, защото тръгнах от една концепция на Юли, когато е правил филма за Валерий Петров. И той разказва, че има много материал за него, много снимки, много видео, какви ли не неща, документи. Обаче, когато го сложиш човека да разказва, и той е много по-интересен, когато го виждаш, когато и разказва, и преживява разказаното. И избрах всъщност тази концепция. Юрий Стоянов е правил всичко различно. Няма филм, който да се повтаря. Въпреки, че много е обичал архивния филм, работа с документ, и въпреки това всеки негов филм е различен. Може и благодарение на работа му, разбира се, с Иван Цонев. Нека сега да отворим и страницата Иван Цонев. Всъщност ти си един от хората, помогнали да тръгне към българския читател, към хората, които се интересуват от кино. Една книга, която скоро ще бъде в ръцете ни. Предстои да направим премиера на филма за Юли Стоянов, плюс представане на книгата на Иван Цонев, «Моето кино». Тя с какво е интересна? Та не е интересна, може би няма да е интересна само за киноспециалностите, тъй като това е един живот от едни десетки години. Всяка глава е свързана с филм. Той пречупва историите в тази книга през правенето на филм. И мисля, това ще е много любопитно. Извън това, че той е, може би, един от най-добрите портретисти. Прекрасни портрети прави. И като фотограф.
И мисля, че и филмите, които са правили с Юли и не само, трябва да се гледат. Затова, като моя кауз за това, много харесвам документалното кино. Сега вода една борба с киносалоните, въпреки че съм част от тях. Това е важна тема. Че документалното кино е интересно. Нали, то не е сухарско, то не е отминало, то не е напротив. То е интересно. То е изключително да разнообразно. Имах такъв отговор, че едва ли не никой не гледа документално кино. Това мога да отговоря, че за последния си филм, Екатерина, нашия последния филм, имаме 166 000 зрители официално. Това е чудесно. Тоест документално кино се гледа, нека да дадем шанс да видят и нормалните зрители, смисъл хората, които не се занимават с кино или изкуство, да видят нещо по-различно. За да се гледа документалното кино, трябва да има къде да се види и в това отношение може би трябва да бъдем по-търпеливи в очакването си и по-последователно в предлагането на документални филми на българския зрител. И да се търсят нови пътища за това. Сега телевизията е един сигурен път и нескромно казвам, мисля, че Българска национална телевизия го прави. Но със сигурност документалните филми твърде бързо изчезват от погледа на зрителя, преди да са приключили още живота си. Съгласен ли си с това? Съгласен съм, за това се опитваме да има съпътстващи събития. Дали в случая представянето на една книга, дали към тази книга ще има оркестър, ако щеш, или друга музика. Въпросът е да привлечем, да убедиме зрителя или поне да му предложим да погледне. Веднъж зрителя видели документално кино, ще го хване магията според мен. И аз споделям това мнение. Какво си замислил за живота, съвместния живот на филма за Юли Стоянов и книгата на Иван Цонев? Вероятно имаш някакви идеи. Смятам, въпреки че е малко по-далече, да направя на неговия рожден ден една премиера на филма. В момента филма е подаден за първи път на фестивала на Съюза на българските филмови дейци. Надявам се след това да продължа, много упорито ще се опитам, да го представя пред различните филмови форуми. Имам вече английски субтитри, имам различни видове трейлери, за да мога да го кача на платформи, да го предлагам на другите фестивали, след което ще пристъпя към телевизия. Най-вероятно това ще бъде БНТ, надявам се, както винаги ме е подкрепило. И най-накрая ще се обърна към платформи, където филмът да има своето... Тъй като има различни видове зрители. Едни ходят на кино само, други гледат само телевизия. Така е. И трябва да се съобразяваме с техните предпочитания. Кога тръгва филма? Все пак сигурно има дати на прожекции, които са ясни. Първата прожекция ще е на фестивала. Съжаление, не знам кога ще е в момента. Много се надявам да бъде селектиран. Втората премиера, която мога така да кажа, ще е на рождения ден на Юли Стоянов. Случва ли ти се да усетиш върху себе си неразбиране на твои връстници, че се занимаваш с миналото на документалното кино, с личности, които са много интересни, много важни за неговата история, но все пак също са от вчера? За съжаление, но може би не. Често пъти ми се случва. Даже сега съм учуден как... Мои колеги, ако щеш, дори приятели, хора, които все пак гледат, четат, не знаят какво, примерно, е кинопреглед. За мен... Отдавна изчезнаха преди филмите. Да, но все пак кинопрегледа е било основата, нали, крайна сметка. Когато им говоря за речени документални филми, било то български или чужди, те, аха, ама и такива ли има? Тоест, липса по някакъв начин, хората имат желание, но някак си трябва някой да ги, може би, насочи. Не, че аз съм този човек. Но тук липсва една генерална, за съжаление, според мен, политика на държавата. Тоест няма как, мога, ако позволиш да обявя, започнал съм проект да изградиш зрител. Правя прожекции на определени филми пред различни възрасти. Започнал съм с тинейджери. И им пускам филми, които аз смятам, че са важни, документални било то, игрални, с идеята, че тези хора по някакъв начин трябва да... Техният вкус трябва да бъде възпитан. Няма кой.
освен аз да предложа моя вкус и хората, които познавам. И затова съм започнал този проект да изградиш зрител, който ще продължи в бъдеще с други филми. Балет Арабеск ни кани на новата си премиера. Момичето и смъртта – градска фантазия. Хореографията е на Мириам Енгел, аранжиментът и авторската музика на Игъл Миртенбаум, а художната спектакъла е Елица Георгиева. Момичето и смъртта на Шуберт в оригиналната съвременна фентъз интерпретация на израелската хореографка Мириам Енгел представя архетипа на девойката жена-дете, противопоставяйки се на митовете и лицата на смъртта. От разлагането на тялото и материята, от падението до загубата на невинността и разпадането, от деградацията на ценности и истини до смъртта на човешката надежда, от целия този апокалипсис, девойката се изкачва по руините към хаотичната вселена на трансформацията. Висяща на косъм от своята смъртност, тя посява семето на един нов цвят. Арабеск винаги е бил отворен към нови творци. Никога не се е заключвал сам в себе си, ако може така да се каже. И вероятно тази нова постановка е част от една вече традиция, с която зрителите са свикнали. И все пак, къде се пресекоха пътищата ви? На Арабеск и на вашата гостинка, и на Мириам Енгард. Мириам беше в България преди 3 години, точно преди пандемията. И всъщност, наистина идеята за този спектакъл се роди още тогава. Тя почна да пробва някакви неща. И ние 3 години мечтаем за този спектакъл. Да. Една отгледана мечта. Да. Много такава лелеяна мечта, мога да кажа. И тъй като тя е един безкрайно зает творец. Тя пътува много, освен че поставя, преподава. Тя е един великолепен изпълнител, тя все още танцува. И много трудно намерихме точно този период, за да дойде в България. Всеки път, когато говорим за смъртта, ние се връщаме в едни наши други философски понятия, за какво живеем. Родената през 1983 в Йерусалим Мириам Енгел е внучка на пионерката в танцовото изкуство Дора Мушанова, новатор в авангардния танц в Германия и България. Мириам Енгел е наградена с Шарет, наградата на Американско-Израелската културна фундация за професионални танцори. Работи в продължение на вече 20 години. Ти всъщност даде един ключ към този спектакъл. Какво още насочващо, да кажем, на зрителите, които биха избрали Момичето и смъртта? Нека този въпрос бъде към нея. Добре. So, I think I mainly want to talk about the human condition. Иска да говори за човешката кондиция. And the human condition is a big word, but това е много голяма тема. So on one hand we as a society, as humanity, we in circles we walk towards our next apocalypse every generation. Като общество, ние като че ли минаваме през едни цикли и като че ли всеки път се приближаваме към следващия апокалипсис. Легендата разказва за скрито място, недалеч от тук, между земята и небето, където слънцето грее през нощта и кислородът е сгъстен. Там има хора с крила и опашки и мечтите там се сбъдват. Те се прераждат там всеки ден и обичат без да изпитват болка. Казват, че там има тайна, която само мълцина знаят,
че няма добро или зло и хората там нямат нужда от сън. От изгрев до изгрев те са открили лек за наранената човешка душа. Обещах продължение на разговора за документалното кино, за най-откоряващите се негови заглавия и за големите му личности. Ето го. Продължението то е в разговор с Теодора Стоилова Дончева за нейната книга «Българско посттоталитарно документално кино. Похвати, тенденции, автори, филми, анализи». Документалното кино е много важно за вас. И наистина това личи от всеки ред, който сте написали. Но какво ви спечели? Откъде припламна любовта към документалното кино? Всъщност не мога да си спомня от кога обичам документално кино. Някакси още от съвсем младите си години, когато по БНТ е имало документални филми, винаги съм гледала с интерес, въпреки че обикновено документалното кино е на едни доста сериозни теми, но аз имам отношение към историята. Завършила съм културология най-напред в Софийския университет и просто явно такива теми ме вълнуват исторически. А пък често пъти документалните филми са на исторически теми. Вече в последствие започнах да обичам и документалните филми на съвременна тема. Те сега ми се струват много важни. В скоба да добавя нещо към вашето представене. Вие сте и сценарист на един вълнуващ документален филм на Стефан Комендарев за донорството. Да, «Живот от живота». Така че пристрастието явно има и други форми. Да. Всъщност имам вече много сценарии на документални филми, смисъл реализирани. Работя и като сценарист. Теодора казва, че няма скучни времена за кинодокументалистите, но времето, за което говорите в тази книга, пък е съвсем другия полюс на скуката. Да. Много промени, много размествания. И това по особен начин се отразява в документалното кино. Знам, че е трудно с няколко думи, с няколко фрази да се обобщат неща, над които сте работили с години, но в какво успя българското документално кино да улови тези големи сътресения и колебания на последните две десетилетия? Действително, времето е изключително динамично, промените са една след друга, а това, което бележи целият период като нещо общовалидно, е липсата на финанси за култура. Това е такъв проблем, който през 90-те години, когато спира държавното производство, защото в един момент то буквално спира, бележи изцяло филмопроизводството. Киното всъщност е доста скъпо за реализация и изкуство. И получава се парадоксът, че в обществото се случват някакви много динамични и важни промени, а в българското кино няма пари за да се произвеждат филми, които да го анализират. Но все пак другото пък нещо, което е изключително важно и това за мен е голямо постижение на документалното кино, е, че то продължава производството на кино в България. В началото на 90-те години даже има една-две нулеви години, няма, не се произвеждат игрални филми. Докато документални филми, тъй като са с много по-малък бюджет, все пак продължават да се произвеждат. И авторите им посягат към непознати или поне непозволени до тогава теми. Точно така, да. Бих казала, че всъщност след 90-та година цензурата политическата се сменя с финансова цензура, но така е. Голямо предимство е това, че през вече посттоталитарния период авторите могат да избират темите. Те отново, там е парадокс, отново са предопределени по някакъв начин, тъй като
пари за кино дават главно фундации, неправителствени организации или телевизии, които имат ясна насоченост, профилират какви филми трябва да бъдат произведени. А когато човек чете книгата ви, изведнъж усеща, че всъщност през тези 20 години сте били създадени много интересни, много ярки документални творби и че хората, режисьорите, които са работили на тази територия, са също с много постижения, много ярки индивидуалности. Като че ли, знаем го някак, но е разпиляно в съзнанието ни като информация, така то ни респектира. Да, действително, документалното кино е голяма работа. Аз не се уморявам да го казвам. Даже се чувствам длъжна да го казвам, защото винаги на документалното кино се гледа малко като на кино втора ръка. Битува някакво такова отношение. Според мен е съвсем несправедливо. Но така абсолютно сте прав. Има страхотни творци в българското документално кино, които имат редица много-много силни филми. Просто се боя да започна да изреждам имена, защото трябва много дълго време да изреждам, но в книгата са посочени. И не само вие сама разглеждате творбите им в разговорите с критиците, които сте вградили в книгата си. Това също се усеща. Много-много имена, много филми, някои от които са забележителен фестивален път и признание в чужбина. Това като че ли не се знае за документалното кино също? Да. То, както казах, е малко кино втора ръка. И допълнително ви благодаря, че сега си говорим за документално кино. Но, много малко неща се знаят. Сега, например, има два филма, които имат много сериозни фестивални успехи. Една провинциална болница на Илиян Метев. Говорим за последните. За последните дни, те не са влезли, не са влезли в книгата, тъй като там действието свършва през 2020 година. Но тъй като текстът е нещо живо и аз се възнамерявам да преиздам книгата с допълнения, тъй като сега наистина има филми, които много си струват. Другия филм с забележителен фестивален живот е «Нямаш място в нашия град» на Николай Стефанов. Наистина страхотни фестивални участия имат и награди. Една провинциална болница има награда от фестивала в Карлови Вари, което е престижна там, много позиция, голяма, да. Голямо нещо. Престижно е наистина. Какво крепи българското документално кино? Все пак през последните години телевизията също е една добра възможност то да стигне до зрителите, но разпространението му иначе е трудно. И въпреки това и споменатите две заглавия и още ред други творби продължават да защитават авторитета на това кино. Какво го крепи? Стоицизма на създателите му, убедеността, че това кино трябва да се развива. Кое е основното? Ами, наистина мисля, че желанието в авторите е много важно, тъй като документално кино не се печели кой знае колко, просто авторите са абсолютно посветени на това, което правят. Правят го със сърце и убеденост, че правят нещо значимо. И това според мен дава отражение на филмите. Но вие засегнахте нещо много важно. Разпространението на документално кино е наистина много голям проблем. Първо, в нашето общество, особено в по-младото поколение, определено липсват навици да се гледа документално кино. Тъй като работя и практически в сферата и при много такива организирани с екипите прожекции, много хора ми казват, аз се чудих дали да дойда на този филм. Някакси документалното ми се струва малко скучно, пък то не беше, то беше интересно. Така че въпросът е да вкараме зрителите да гледат документални филми. Именно заради това разпространението е толкова важно. Искам да кажа, че все пак има и позитивни тенденции в последните години. Се полагат усилия, включително на институционално ниво, да се дава екран на документалното кино. Независимо дали голям или малък екран, но има повече шансове зрителите да видят филми. Преди малко споменахте, че предстои продължението на тази книга. Какво си го представите или по-точно какво бихте искали да бъде то по отношение на съдбата на българското документално кино? Тъй като аз много обичам документалното кино, си пожелавам продължението на книгата да е всъщност един хепи-енд, да има много произведени документални филми, които да имат много зрители
и много фестивални награди. Сега сещам да кажа, че в момента по екраните е един филм документален, който има почти 18 000 зрители, което е наистина огромно число за нашата действителност. Това е моралът е доброто. Чудесно е, нека да има още такива филми. И се надявам да имаме възможност да се връщаме към старите документални филми, защото... Те са прекрасни. Те са прекрасни и е наистина тъжно, че в това отношение документалното кино има по-малък шанс от игралното. Като че ли по-често се връщаме към старите игрални филми, а за документалните сякаш не ни стига любопитство. Не би трябвало да е така. Да, за старите филми искам да кажа, че аз може би малко по-късно, но все пак открих филмите на Невена Тошева. Те са направени главно през 70-те и са толкова хубави и са, стоят съвсем актуално, интересни са за гледане. Тя е наистина учителка в документалното кино на редица поколения след нея. Да добавим имена като тези на Адела Пеева, на Атанас Киряков, да, които през 70-те години също правят забележителни филми, въпреки на Юрий Жиров, за когото също става дума тук. Безкрайно са. А 80-те години е страшно силно време за българското документално кино. То вероятно няма да се повтори, тъй като контекста на времето вече е друг, но наистина тогава се появяват редица и автори, и заглавия, които и днес се гледат, стоят наистина идеално. После през 90-те години, в началото на новия век, продължават да се появяват нови имена, които така много отдадено работят в сферата на документалното кино. Много от тях са само документалисти. Друга част от тях работят и в игралното кино. Вие сте автор на един от моите любими филми «Азбука на надеждата» с режисьор Стефан Командарев. Е, това е такъв филм, към който човек може да се връща много-много често. И аз се гордея с него. Благодаря ви на добър час на книгата ви и на българското документално кино, от което тя по особен начин е неотделима. И това е най-хубавото, което може да се каже за нея. Следват минутите с информация за предложенията на идната културна седмица. Утре Софийската опера ще представи Турандот от Джакомо Пучини. Бих искал да напиша опера за любовта, живота и смъртта, казва Пучини. Искам да дам отдушник на цялата си болка, вдъхновение и философия. Търся думите и мелодиите, които ще се издигнат на небето. Легендата за Турандот датира още от 12 век. В приказки за театър, италианският драматург Карло Готи създава пиеса, която е представена през 1762 година. Премиерата на операта е в Ласкала на 25 април 1926. Софийската постановка на академик Пламен Карталов ще дирижира Борис Пасов, а като Турандот ще се превъплати Габриела Георгиева, за която това е коронна роля. Принц Калъв, който ще разтопи леденото сърце, е южнокорейският тенор Джеймс Ли. Корейка е и всеотайно влюбената и жертвоготовна Лил Елхие Ким. На 4 април в Софийската градска художествена галерия ще бъде открита изложбата «Завръщането на Лоте Михайлова. Срамежливата интимност». Екипът на фотофабрика се впуска в архива на една от най-значимите български фотографки от близкото минало – Лоте Михайлова. В каталога са подбрани над 90 кадри от личния архив на авторката, създадени в периода между 60-те и 80-те години на миналия век, 60 от които са включени в настоящата изложба. Всички те представят изключителното и творчество. То не е загубило актуалност и днес. Обективът на Лоте Михайлова вижда обикновените всекидневни дейности по необикновен начин и запечатва майсторски. На 4 април нов симфоничен оркестър ще изнесе концерт в Александровска болница по инициативата си «Музиката лекува». Оркестърът има партньор с болницата от 2012 година. Медици, служители и пациенти от психиатричната клиника са специални гости на концертите на оркестъра и не заплащат билети за вход. Нов симфоничен оркестър изнася концерти в самата болница, като част от музикотерапията на пациентите от психиатричната клиника. Тази инициатива не беше прекъсвана дори и по време на COVID-кризата. В програмата ще прозвучат творби на Бах, Ян Сибелиус, Антонио Вивалди и други композитори. Инициативата се осъществява с финансовата подкрепа на Национален фонд «Култура». Навършиха се 90 години от рождението на Борис Карадимчев, един от най-талантливите и многопосочни наши композитори. Над песните му, над филмовата музика, над незабравимите му творби за деца –
продължава да се усеща романтичната емоция и носталгия. А тя успорва сивотата и унинието с онова незабравимо «Оставаме», събрало героите от филма «Оркестър без име» на пустия морски бряг. Днеска нещата са доста по-различни от времето на моята младост в музиката, имам предвид, но не само в музиката, а живота е много различен. Така че музиката действително и популярната музика главно, сега има както така наречения свободен пазар във всяко отношение, така и в музиката, благодарение на техниката, която е много напред. Може всеки среден музикант да си направи песента, да си аранжира, да си изпее, да си запише и да си издава диска. Няма никакви проблеми, проблема кой ще му го купи. Но бих казал, че професионалното ниво е доста по-ниско. Много хора ме питат, абе защо ми се струва, че всичко е еднакво. Че няма нищо оригинално, че няма находки. Така, явно, че при този голям пазар, да го кажем, това море или океан, от песни, от музика, от всичко, като че ли няма нищо по-качествено, интересно и различно. Разбира се, сега имам много млади хора, както във всяко време винаги има млади хора, които се явяват, които правят своите песни, музика и така нататък. Но въпросът е друг. Тези млади хора дали са достатъчно подготвени, да са подготвени, да, както се казваше, да са учени, да знаят какво правят, а не само да откриват топлата вода. И в такъв смисъл, повтарям, понеже техниката е на много високо ниво, във всяко отношение, компютъра е нещо велико и същевременно опасно. Защото компютъра може да те подведе в някаква посока, без ти да знаеш какво искаш. Музикантът трябва да знае какво иска от техниката, а не обратно техниката да го подведе. Трябва да кажа, че във филмовата музика не е само песента, която прави силното впечатление и която остава така в времето. Филмовата музика често пъти е такава, която не се усеща, а е много добра и помага в драматургията на филма. Така че сега, като гледам новите филми, много често забелязвам, че повече е илюстративна музика. Когато нещо е страшно и правят някакви страшни моменти с музиката. Когато е, да кажем, друго, да кажем, весело, правят нещо по-игриво и така. Не е това истинската филмова музика. Не е само илюстрацията. Трябва да има дълбочина. Пък песента е онова, което и дава след това голям път извън екрана. Прочитам заглавието «Хора и улици», незабравимо. Една незабравима мелодия, свързваме с филма на Людмил Кирков «Момчето си отива». «Момчето си отива», да. Как беше създадена тя? Защото понякога около песните за филми има интересни истории. Сами по себе си истории за филм. Ами да, това беше предложение на режисьора Людмил Кирков. Да, много мувахме как да бъде текста на песента. И Илия Танасов направи по моята мелодия. Защото аз пък трябваше да се вдъхнува от играта на актьорите. Аз присъствах на снимките. Бях много плътно до екипа, до актьорите, до режисьора. И направих тази мелодия преди всичко, като филма няколко пъти се така появява. След което се направи текст отгоре, решихме Мими Иванова, Борис Годжанов да пеят. И се създаде така една добра атмосфера, една подходяща атмосфера,
за филма, за драматургията на филма, Златния Орфей. И така реших с бяла тишина да свърши тази фантазия за пиано и оркестър, а пък да започне с Проксима, с тази песен, пък, която беше изпълнение на Сребърните гривни и по стихове на Петър Карангов. Много ми е красиво и името преди всичко, Проксима. Това е звезда, която е била най-близко до нашата слънчева система. Текстът е прекрасен на Карангов. И реших с нея да започне произведението. И даже така го направих, че все едно се появява една светлина, като че ли от някъде от пространството, в оркестъра с едни звездички музикални, се приближава светлината и започва вече пиано солото по темата и така се разгръща вече. А тук има една песен също от филма Оркестър без име. Оставаме. Спомням си групата, оркестрантите, които пеят срещу морето. Мария Кабарчикова ли пее там? Марги Храмова. На всички от седемте заглавия отделихме внимание. С изключение на едно, в никакъв случай не искам да го пренебрегнем, защото то пък на мен ми е много на сърце. Робинзон Крузо. А каква е историята на Робинзон Крузо? Робинзон Крузо. Тя беше също на Златен Орфей преди много години. И аз реших тук да я включа, да има и една по-весела, по-различна мелодия като настроение. Така и мисля, че добре се комбинира с останалите. Но Робинзон има история. Този текст на Николай Ботев, който замина и той по чужбините някъде изчезна, той просто беше така, да не кажа, подхвърлен. И тогава директора на Златния Орфей, Генко Генов, каза, бе, знаеш ли, тук има един текст, който на мен много ми харесва. Има още време за конкурса. Опитай да направиш нещо. И аз така опитах да направя един Робинзон, който пък много добре се възприе от по-младата публика. Едно друго заглавие е Бяла тишина. На колко години е Бялата тишина? Според мен някъде около 50. Натам отива. И Бяла тишина имахме награда, първа награда на Златния Орфей, 67-ма година.
имаме аз и ти. Над морето изгрява деня и блестят върховете на мачтите. Кораб дига отново платна да отплува с вятъра, а платната велена ти. Най-високата точка – Вертекс. Така е озаглавена изложбата живопис на Елица Бърамова-Барамо в галерия Ракурси. Тя включва композиции, смесена техника, акрил и пастел върху хартия или платно, създадени през последните две години и са част от задългогодишния проект «Седиментен процес», от който изложбата в галерия Ракурси е пета фаза и 20-та самостоятелна изложба. Елица Бърамова има много изложби у нас и в Германия. Писаното за нея, което е мост към творбите, показани в галерия Ракурси, наистина интригува, защото дава знак, че става въпрос за един дълъг проект, свързан с много изложби, за интересни намерения и за една вярност, която наистина е така откоряваща си. Откъде да започнем, Елица? Винаги започваме там, където свършваме, защото това е философския подход за началото и края, които се докосват. И всеки финал поражда нещо ново, какъвто и случая с тази изложба. А какъв беше финалът, който я породи, да ни кажете? Ами този финал се състоя преди 6 години, може би, защото това е един дългогодишен проект, който се казва «Седиментен процес». И в случая изложбата, за която говориме, тя е пета фаза в галерия Ракурси. Видях, че в биографията ви има много самостоятелни изложби, които също по някакъв начин са насоки към тази изложба, така ли е? Да, благодаря за тази прецизна наблюдателност. Може да се каже, защото аз планирам своите творчески изяви. И това е един генезис, който се случва през годините, той е процес на осмисляне. Като разбира се, за мен е изключително важен дискурса с колеги от различни сфери, какъвто и случая с професор Делчев. Професор Делчев сега ще насочи поглед към това, което сте показали. Нека все пак да поясним. Какво е Вертекс? Вертекс е една тема, която аз избрах след продължителен размисъл. Защото аз уважавам своята публика, което е взаимен процес. И всъщност от латински вертекс означава обръщам, вертере. Това е един термин от теоретичната физика и означава в диаграмите на Файнман точки на взаимодействие. Тази изложба представя за поредна пета година развитието на изобразителната концепция, която създадох. Тя се нарича седиментен процес. Седиментен процес показва, интегрира в себе си кинетиката на движението. Това е един стоп кадър. Това е един език, който аз през годините изчиствам от всичко излишно или добавям нови неща за сметка на други, с идеята да предам не само формално посланието за движение, но и за естетиката на бавното движение. Професор Делчев, непосветения, заинтригуван посетител на галерия Ракурси, как трябва да погледне към тази изложба? Защото пред нея, в нейната предистория, разбирам, има много напластявания. Ами просто ще влезе с ежедневния си поглед и първото, което ще е афективно, емоционално, ще се появи в него симпатия, антипатия, съпреживяване,
привличане, отблъскване, харесване, нехаресване. И така, общо взето, доброто изкуство, макар че и тук има спорове, кое е то? Те са неизбродни и безисходни по някакъв начин. Основният индекс, нали, че той го възприема това, вкарва го в тази категория, още повече, че той е вече институционално, така да се каже, някакси оценено, бидейки изложба в галерия, известна и така нататък. Успокоихте ме, че и дори неподготвеният зрител също би могъл да се усети на мястото си. Ако влезе. Той е зрител, ако влезе. Много добър апостроф, да. Но тук искам само да вметна, че аз съм един автор, който подава ръка и на новите изкушения от съвременното изкуство, защото съвременното изкуство е един своеобразен език, който все пак изисква подготовка, за да получиш всичко от автора, което е премислено в неговото ателие, в дългите вечери, на разговор със себе си, не само. И в този смисъл творбите са отворени не само с своята визуалност, но и със средата, която аз образувам около тях. И в случая това са различните изразни средства, които аз във времето добавям като процес. Да кажем, изразното средство на словото в комбинация с образа. Още малко да подпомогнем този възможен зрител. Значи второто нещо е след като влезе. Ако влезе, казахме, защото това не всеки влиза в галерия. Но аз пък казах, че той е зрител влизат. Дотолкова, доколкото е в галерията. Да, зрителите влизат другаде, най-често в молове и така нататък. Силното изкуство успява да грабне, да завладее, да привлече зрителя, случайно или нарочно влезъл, и вече да го завърти вътре в магиката на изображението. Да кажем до кога е изложбата? Изложбата започна на 21 март и продължава до 13 април. Пожелавам ви много хора да се докоснат до това, което им предлагате. Благодаря ви за този разговор. Продължаваме с още акценти от културната програма на близките дни. Галерия Арте представя изложба на професор Станислав Памукчиев. Депо 80 с куратор професор доктор Петър Цанев е съществена част от големия проект по повод 70 годишнината на художника, разположен основно на първи етаж в галерията на Шипка 6. Експозицията в Арте е паралелна изложба, представена като времева ниша, депо хранилище на 80-те години, началото на творческото развитие на автора, на неговите пластични, стилистични и тематични търсения. 80-те за художника са период на много интензивна работа. Пластическите експерименти, рисуначната деформация, експресия на формата, плътната живописна повърхност, тъмен колорит въплътяват и правят видими напреженията и драмата на човешкото съществуване. На 6 април от 19 часа в Каза Либри ще се състои официалната премиера на книгата «От Ластрада до часовете. От страдащите до независимите женски образи в киното». Нейни автори са Вивиан Праматаров Хамбургер и Андреас Хамбургер, които ще бъдат специални гости на събитието. В дискусията ще се включат и доктор Светлозар Василев, който участва в книгата с текста «Метаморфози на женствеността в три билборда извън града», и Надя Кожухарова, автор на текста «Ида и нейните майки». Националната художествена академия и катедра «Текстил, изкуство и дизайн» ни канят на представянето на юбилейния каталог «Текстилът в Националната художествена академия от началото до днес». Изданието е посветено на 60-та годишнина от създаването на специалността,
занимаваща се с текстила като изкуство и дизайн в съвременния вид, чието основи са положени в школи за изучаване на проектиране и текстилни техники, непосредствено след откриването на Националната художествена академия като държавно рисувално училище през 1896. Акцентът в каталога е върху последните 10 години от обучението и съпътстващите го извън програмни събития. Галерия Райко Алексиев може да видите втората от четирите изложби от цикъла «Генезис» на Юлиан Табаков. В нея са включени нови творби на художника и пространствената инсталация «Хоризонт». Останалите три изложби от проекта са в Русе, Пловдив и Варна. Това е първият ми изложбен цикъл със собствен формат, който ще преподреждам смислово спрямо мястото, на което се случва, споделя авторът. Юлиан Табаков е един от най-провокативните ни визуални артисти. Негови са сценографските и костюмографските проекти на над 60 театрални и оперни постановки, илюстрациите на детски книги и стихосбирки, филми. Преди 2 години в галерия Райко Алексиев той представи изложбата си «Портрет на умиращ титан», с което напомни, че хората и природата са единни в апокалиптичния разпад, предизвикан от човешкото лекомислие. Това беше днешната рецепта за култура. Началото на април свързваме с усмивка и добро настроение, или поне с желание да ги имаме. Нека съществуват тези поводи в дните до следващата ни среща.